Благодаря ти, Илан. Здравейте от Боровец. Както виждате, днес вали много сняг и са перфектни условията за зимни спортове. Ако седите вкъщи, ви препоръчвам да дойдете тук и да карате. Намирам се пред станция Българско национално радио, където пренесуват. И както виждате, започва деня с... Пренесохме се на ски курортен център Боровец, където виждате зад мен един от най-бързите седалкови лифтове в България – Ястребец експрес. Той може да ви закара от 6 до 7 минути от 1440 метра до 2050. Намираме се пред фън парк на писта Ястребец. Тя е перфектна за обучаващите се деца, които искат да се научат на трикчета и всякакви номера. Това е перфектното място. Зад мен е линейка на Българската спасителна служба, където се намира на горна станция гондола и целта е, ако има някой ранен сноубордист или скиор, да отидат възможно най-бързо и да го спасят. Намираме се пред най-дългият лифт в Боровец, Ястребец гондола. С него може да се качите от Боровец на 1315 метра, да стигнете до Междинна 1850 метра и след това да се качат до тук 2350 метра. Чакай. Здравей, Илан. Как? 3, 2, казвай кога почваме. 2. Здравей, Илан! Не, спри го! Той се преби на всичките, бата. Давай, давай!